Здравейте, приятели! Ще продължим с поредицата Пътиланско царство. Втора глава. Какво чудо стана? Драги ми смехурко, седнах да ти пиша, да се посмееш. То смях зная, но аз си изпатих. Казано накратко, тупаха ме, братко. Та нали познаваш баба Цуцулана, дето бях ти писал колко е припряна. Тя за хубощица душата си дава. 2 месеца става, вечер не пропуща, да не се намаже с едно мазило, дето подмладява. Баба Цуцулана от това мазило по-млада не стана, ала то докара моето патило. Една вечер късно баба Цуцулана уж беше заспала, а викна високо от своята стая. Слушай, патилане, легнала съм вече. Дай ми от долапа малката кутийка с бялото мазило. Аз скочих и грабнах първата кутийка, що в долапа зърнах. Внесох я и питам. Свещ ли да запаля? Хайде, стъпай, лягай. Свещта пари струва. Баба ти си знае и в тъмното може. Аз бързо излязах и никак не знаех, че вместо кутийка с бяло мазило бил съм и занесъл пак таква с кутийка с боя за обуща. Легнах си спокойно. През стената слушах в съседната стая как бабата пъшка не заспива. С чудното мазило бръчките разтрива. На сутринта рано, както всяка заран, бързо ръка дана кафе и занесе. Но влезе не влезе, чу се страшен трясък. Тича вънка дана, викна да се къса. Какво чудо стана? Кой дявол го стори? Баба Цуцулана станала мецана. Идете я вижте. Щом само я зърнах, под носника хвърлих. Вики олелия, махалата се смая. Котаракът скочи, кучето залая. Но разбраха аз скоро мечката каква е. Тя ме сграбчи здраво, щехала за удра. Съседите се сбраха, та ме отърваха. Тъй, драги смехурко, баба Цуцулана на мецана стана, ала и по мене здраво не остана. Но всичко минава, всичко се забравя. На, сега ти пиша и смяхме задавя. Пращам ти картинки, аз сам ги рисувах. Но щом ги разгледаш, скъсай веднага. Че не дай си Боже баба да узнае, че ехала ти страшен, пак ще заиграе. Хайде, толкова стига. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен, весел Пътиланчо.